Един вечен въпрос си прокрадва път в днешната наука. Има ли извънземен разум и сами ли сме във Вселената? Голямата загадка на съвременната физика е, че можем да видим само 5% от заобикалящата ни Вселена. Остават големи въпроси за разрешаване. Какво представлява Вселената? Какво е било преди големия взрив и има ли светове паралелни с нашия? Според следващия ми гост, само неграмотният човек може да отхвърли с лека ръка съществуването на извънземен разум. Защото въпросите, които стоят пред съвременната физика, сами по себе си са невероятни. Математическите изследвания чудни, а данните, които получаваме от апаратите извън Земята, повдигат нови въпроси. Какво е мнението на видни физици и следващи феномена НЛО? Ще научим от следващия ми гост, професор Лъчезар Филипов от Института за космически изследвания и технологии към Българската академия на науките. Здравейте, професор Филипов! Добър ден! И се радвам, че отново гостувате в Знаците. Мерси много. Разкажете ни първо за тази международна конференция. Може би да започнем с участниците в нея. На какво ниво беше тя? Вижте, това е трета конференция, която се организира в България. Тя е в една мрежа, световна мрежа, която се прави по целия свят. Аз успях да поканя около 8 човека фактически, които бяха значими фигури в изследването на извънземен разум и НЛО, да ги речеме, феномените. Защото, вижте, НЛО е едната страна на въпроса, а ние темата бяхме нарекли срещата с извънземни и смяната на парадигмата. Защо? Защо сме нарекли така? Защото аз присъствах на няколко съвещания тази година и миналата година, на която се говори вече за предстоящи срещи. И предстояща среща означава, че ние първо трябва да възприемаме тези същества срещу нас. Второ, ние ще научим много неща за нас от тях. Защото аз винаги съм казвал, че ние вътре в гората не можем да видим гората какво представлява. А тези, които са отвън и извън гората, виждат цялата гора какво представлява. Тоест виждат нашите проблеми. Ние сме наблюдавани вече хилядолетия. Това никой вече не го отрича. Ние знаем за документи, които потвърждават контакти на високо ниво, американски и руски контакти. Тук бяха представители на Канада, Италия, Англия, които потвърдиха, особено Стан Фридман, който е човека, който участва в разследването на Розуел, и който е бил един от членовете на Зона 51 и комисията, която се нарича инициативата на Рокфелер. Това са хора, които са се докосвали до документите. Много интересно беше представянето на Стан Ерлинг, който, това е един норвежец, аз бях преди 2 месеца и половина в Норвегия по тяхна покана, да посетя тази Хесдален зона. Значи Хесдален е една зона в Норвегия, която е изолирана по решение на правителството на Норвегия от 1982 година, поради това, че там се наблюдават аномални светения. Това са светлинки, които се движат, но хората са виждали само светлинките, но след това се оказа, че след светлината се движи НЛО. Значи 1982 година започват официални изследвания на Хесдален. Ерлинг показа, че в тяхния университет по технологии в Осло има дисциплина вече 10 годишна, която студентите изучават аномалите на Хесдален. Аз видях в Хесдален около 30-40 студента, които наблюдаваха непрекъснато. И аз ги питах и те студенти бяха от Швеция, от Италия, от Франция и така нататък. Аз даже исках да привлека и наши студенти, но ще видим кой ще осигури финансирането. И попитах момчетата и момичетата какво правите тук. Те вика, всяка нощ виждаме по 10 НЛО-та. Тоест там те говорят за портал. До какви изследвания са стигнали те, след като от 1982 година работят? О, за съжаление, значи ние бяхме на една конференция там заедно с тях. Заедно имаше американци, англичани, италианци, французи, колеги мои физици. За сега нещата са на, как се казва, на нулева фаза. В Хесдален има много желязо, много цинк и много мед. Тоест, от гледна точка на това, нали, някаква аномалия има.
82-а година тя е забранена зоната, всякакви трябва да се правят други неща, освен да се наблюдават тези. Там ще видите знаци, забранено за кацане на НЛО-та, разни чини. Не съобразяват ли се НЛО-тата и кацат ли там? Ами сигурно се съобразяват, защото там много пари са наляти. Там има автоматични станции, има децата там наблюдават по баирите. Добре, така, ако има НЛО в тази зона, където е забранено, какво правят? Стрелят ли ги или нищо не стрелят. Даже ми казаха един такъв случай, че там един ловец отишъл за патки. Там, да, ход за лов, на лов. И отива за патки. И както тръгнал да, нали, да стреля ятото патки, три НЛО-та над главата му, обаче те се обърнали с дупетата напред. Не така, а с дупетата напред и тръгнали срещу него. Той както гледал така, нали, обърнал се, паднал по гръб, след това си продал пушката и се отказал от лова. Нали, случай е реален. Човекът се сблъска с това нещо. Сега, наистина, това е интересно. Аз не можех да наблюдавам, тъй като трябваше да се ходи по нощите там. Но, честно казано, изумиме отношението на държавата към това нещо. Сериозно отношение към извънземните. Да, да, да. И другото, което е академичното отношение, че те имат предмет изучаване. Аз го попитах, Хърлинг, добре, защо го правите? Той вика, знаеш ли, че ние имаме спад на желанието на младите хора да изучават природо-математически науки. А това, че те ходят там и наблюдават реални обекти, които са аномални, това ги запалва. Всеки от тях отива и казва, аз искам да напиша дисертация, ето това съм наблюдавал. И те, вика, се записват на опашка да чакат, защото ние нямаме такъв голям капацитет да приемаме тези студенти за тези бригади, защото там интервалът е месец и половина-два. Поради климатичните условия. Но те си имат там хижа, имат си бази, имат си всичкото. Е направено. Честно казвам, на мене просто ми стана жал за отношението към тая тематика в България. Жал ми стана, защото тук едва ли не, само дето некой не духа отдолу под кладата да те изгори на огъня. Другото, което дойде унгарец. Унгареца, който показа изключително интересни резултати, свързан с Унгария. Човека, който изуми тук публиката, беше един руски професор от Института за космически изследвания и технологии. Аз дълго време се боря с този институт, защото аз съм завършил този институт. Академик Кардашов ми е като учител и като приятел. И той най-накрая вече изплю камъчето. Вика, ще ти пратя Леонид, той ще ви скрие топката. И той наистина изкри топката. Значи, оказва се, че 78 година последните сонди, които са качали на Венера, са открили форма на живот. Форми на живот. Растения, животинки и така нататък. Но, поради това, че аз винаги съм казал, че науката трябва да бъде да кара шус. Нали знаете какво е в ските шус? Направо. А не да заобикаля трудностите. Ние в момента в нашата наука се занимаваме с специален слалом. Ние заобикаляме всеко факче само и само, нали, за да не решим проблемите. А ние трябва да ги решаваме проблемите, които се появяват. Тогава се появява проблема как може при 580-600 градуса Целзий, при 100 атмосфери, при азот при липса на кислород, при сероводородна атмосфера, да възникнат животинки, т.е. нещо да се движи. Значи там камерата кацат апаратите, които са кацани на Венера. Колко апарата? Значи те започват така. Вижте, там има около 8 апарата кацани. От които 8 апарата 6 са работили, на 2 не са се отворили камерите. Поради там технически причини, но първите и последните, принципът е бил следния. Каца капсулата и почва да се върти една камера, която прави за 20 минути кръг. Първите с ниско развителна способност, нищо не се е виждало, камъни, нали, чакълчета там, така нататък. Последните обаче са били с изключително добра развителна способност, това говорим на 67-68 година. И се оказва, че там като се върти камерата, на следващия кръг нещо имало, нещо го няма. Тоест, камъчето не може да се премести. Видите ли? Второто... Нещо се дематериализира. Не, нещо се преместило. Нещо се преместило, придвижило. Сега, поради високото налягане,
Всички животинки там се движат много бавно. Това на нас не е ясно. Второто нещо, което... Значи, открити са форми на цветя, които имат венчелищчета, което означава... Значи, какво означава венчелище? Венчелището означава, че някой фърчи там някаква муха, трябва да го опраши. Значи, има и насекоми. Видяни са форми от типа на гущери. Видяни са форми. Значи, всичко това се замълчава, защото ние не можем да го си го обясниме с нашата неграмотност, да го значим. Венера, да обобщим, има влечуги и цветя. Да, но при 600 градуса Целзий. 600 градуса. Значи, вижте, нашия белтък се разпада на 60-70 градуса. Значи, ние получаваме топлинен удар на 60 градуса и сме до тук. Водата кипва на 100 градуса. Там се оказва, че не само, че не кипва водата, ми че има някакви течности. Добре, ние, понеже това ни е неудобната тема, както каза Леонид, ние се обръщаме към Марс. Обаче Марс се оказва глух коридор. Може би глух коридор, защото някой решил, че той е глух коридор. Когато каца Викинг на времето, това е ръководен проект от Карл Сейган, продухвайки почвата през Викинг, там имаше един експеримент, аз понеже бях тогава вече студент в Москва, и имаше един професор Мороз, той ми предложи този вариант, да продухат през една ампула, да вземат почва, и да продухат вътре, да видят ако има ли някой, който гълта вътре някакви газове в тая почва. Тоест, има ли някой, който диша? Не да се вземе така. И се оказа, че някой диша вътре. Но ние не знаехме кой диша. И тъй експеримент Викинг се замълча по същия начин, както с Венера. Така. Сега, когато ние отидохме до Енцелад и Европа. Значи това са спътници на Юпитер и Сатурн. Ние видяхме, че там има лед, има гейзери, има топла вода. Ние открихме, че по 10-километровия лед на Антарктида се откриха микроорганизми, които никога не са виждали светлина, кислород и така нататък. И ние се замислихме. Чакайте, защо ние търсиме някаква форма на живот, която е подобна на нашата? И в обитаемата зона ние я търсим, а излиза от това, което казвате, че има извън обитаемата зона, ли трябва да разширим? В обитаемата зона ние определим от течната вода. Да, трябва да разширим това така понятие. Значи оказва се, че там може да съществуват. Титан. Титан е един спътник, който е подобен на нашата Земя, само че минус 270 градуса. Там е течен метан. Е добре, кой ни забранява при течния метан да има някаква кристална форма, нали, на живот, която да съществува. Значи ние отидохме до Плутон. Оказва се, че на Плутон, който го бехме отписали като планета, ами там има вода. Ние открихме питейна вода и на Луната. Чакайте, значи ние в момента се оказва, че сме се движили в един коридор, който сами сме си сложили шарнирни такива едни релси, за да не виждаме формите на живот. Споменахте за Унгария, че също е било интересно изказването на вашия колега, но не казахте нищо за него. Унгарецът показа едно ангелче. Значи искам да ви кажа, на мен аз бех шокиран, защото аз съм чувал за ангелите и така нататък. Значи там снимани са неща в една църква, един реставратор, който бил горе на скелето, снима там и две светищи така създания, да ги наречеме, седат пред алтара. А църквата била пълна с хора. Никой не ги е виждал. Само той ги е виждал и той ги е снимал. И те са били по 60 см. И аз като се изцепих там и казвам, да, за ангелчета, и той вика, точно такива са. Значи те са горе долу така. Но защо другите не са ги виждали? Само той ги е виждал. Вижте, това е проблема с извънземните. Значи има много хора, които ги виждат, а останете, те не ги виждат. Тоест, те правят така, че другите, които са тома неверни, те не виждат. Знанието идва при което трябва. Може би. И да се върнем към нещо. Значи аз цял живот се занимавам с сети информацията и един от големите проблеми на сети е какво е това живот. Значи ние живот, за да го определиме, трябваше да намериме как той възниква. Значи формата на живот, това е самоорганизация вътре в сложните молекули. Но какво отличава
сложната органична молекула от живата молекула. Отличава я с това, че тя започва да се самосъхранява. Запомнете го, да, самосъхранява. Развива метаболизъм. Т.е. почва да се храни, за да може да се съпротивлява срещу околната среда. Тя има метаболизъм. И последното качество, което ние винаги сме го считали, че то е свойството на Бога, тя почва да се обучава. Значи, като ритнете една молекула, нали, или едно животно, то в първи момент отскача. Но втория път то запомня. И това го вписва в своя менталитет и решава, че следващия път или ще ви ухапе, или ще избяга. Ето това са трите неща, които определят живата материя, отделят от неживата. Самосъхранение, метаболизъм и обучение. Обучението създава разума. Разбирате ли? Разбирам ви. Тоест, ние натрупвайки тия знания, то дали имате тук пипа или имате нервна система, не е задължително. Въпросът е да възприемете и да може да се съпротивляете срещу околната среда. Имам един въпрос. Сега говорим за тези 5%, които ние виждаме. Ако говорим за останалите 95%, там какво се случва? И възможно ли е ние да притежаваме генетичен материал от паралелни вселени? Значи, те 5%, аз мисля, моето мнение, както казват англичаните, някой ни прави слепи. Просто ние тия 5% ги виждаме, защото ние сме си определили развитието на цивилизацията в един скапано материален свят. Вижте, преди 400 години, Нютон и Декарт казват така: има материален свят, има идеален свят. Тогава в разцвета си на капитализма е било много важно да се развива материализма, технологиите, и да се вижда този материален свят, защото ние, какво казваме? За нас всичко е реално, това само което мога да го чукнем и да го пипнем. Не така? Така казваме. Така. Обаче излиза друго. Оказва се обаче, че Вселената се състои и от нематериална част. Какво има в тези 95%? Какво може да кажем, да квантова предположим? Механика. Квантова теория. При 100 години барабар с Айнщайн се открива квантова механика. Що си зададете въпроса, защо квантова механика не е толкова популярна, освен теория на относителността? Защото в квантова механика съществува един елемент. Съзнанието взаимодейства с материята. Това е противоречието на те 400 години, които на нас ни е настояване. А възможно ли е тогава, при създаването на две еднакви частици, ние тук да осъществяваме контакт в другия край на Вселената, точно или някъде другаде? Точно така. И нещо по-интересно. Вижте, ако Вселената ни се родила от, да не начеме, физически вакуум, не от Биг Бен. Значи, вече Биг Бен никой не го, значи, като понятие съществува, но сингулярност от някъде точка да е гръмно нещо такова, това се глупости на търкалета. Въпрос е в какво се е намирала тази точка? Не се е намирала. Вижте, Вселената е била празна. Къде има празно пространство в света? Какво значи празно, вижте, пространство? Какво означава? Празно пространство означава, когато не съществува. Е, няма такова нещо. И в момента тук въздух. Ето ви, например, числото А. Числото А има своето значение. В един момент то се превръща в материя и тая материя ражда пространство и време. Ето това е станало. Тоест, разфокусирал се, разпакетирал се физическия вакуум. Айнщайн е много хитър човек. Той в специална теория на относителността изхвърля ефира от теорията, но когато създава обща теория на относителността, той разбира едно нещо, че пространство и време без нещо вътре не може да съществува. И той хитро внася понятието физически вакуум, но не ефир. Че има нещо вътре, което е като енергия, която разпъва пространството. Сега, когато ние оказа се, че открихме тъмната енергия. Тъмната енергия какво означава? Значи, ние по-рано считахме, че Вселената се разширява по закона на Хабъл. В един момент, ако нашата плътност на Вселената е критична или подкритична и така нататък, тя ще стигне до някакъв предел, ще почне да се свива и така нататък. И при 20 години се оказа, че тя не само че се разширява, тя се ускорено разширява.
Тоест, има нещо вътре в Вселената, което продължава да се разпакетира, което ние не го виждаме. Черните дупки какво правят? Черната дупка засмуква материя и я превръща отново в енергия. Тя я превръща, е дематериализира. И някъде там, през един, как се казва, холандски макарон, нали, тунел, я изхвърля в друга вселена и тя се ражда във вид на материя. Ето ви, това е фокуса на мултивселената. Няма край, няма начало. Един загива, друг се ражда. Още Циолковски е предположил, че ако има по-развита цивилизация извънземна от нашата, е възможно тя да изнесе инфраструктурата си около планетата. Има ли такива засичания на странни обекти чрез Кеплер, например? Търсиме извънземните, не там, където трябва, т.е. търсиме ги в радиодиапазон. Значи, радиодиапазона, за голямо съжаление, се движи с 300 000 км в секунда. Това са електромагнитните вълни. Другото, което е недъга на радиодиапазона, че той е в резултат на атомни реакции. Значи, вие като го гукнете от тук, то се поема радиосигнала, той се поема от плазмата във Вселената, поглъща се, призлъчва се и да го достигне там предприятие 100 000 светлинни години, не се знае какво сте го гукали. Така. Дейсън, много късно след Циолковски, значи Циолковски предполага така наречените инфраструктури около планетите, човека просто менталитета му е било толкова прескочил, нали, още няма ракети и така нататък, като той е предположил, че всичко това ще се изхвърли. Дейсън, може би при 30-40 години, предлага същата тази история. И ние в момента сме свидетели, че чрез Кеплер и чрез други телескопи открихме около няколко звезди такива аномални структури. Около звездите? Около звездите. Значи не около планетите, около звездите. Значи Дейсън, Циолковски говори за инфраструктура около планета. А Дейсън говори, че цивилизация развита може да създаде структура, която, например, да решава енергийните си процеси чрез засмукване на енергия от звездата. И ние наблюдаваме сега около няколко звезди така наречените аномални астрофизични явления. Тоест, те не се вписват в нашата теория. Предполага се, че това е, може би, изкуствена структура, която е създадена. Значи, това е другия път за търсене на извънземни. Чрез тяхната инфраструктура. Чрез това, което те могат да направят. Един въпрос веднага в мен се поражда. Имах предния участник в предаването Знаците, който не е физик, но обича да чете различни хипотези. Беше някъде чел, че е възможно Слънцето да е портал към други измерения. Едно от красивите неща на обща теория на относителността. Има едно красиво уравнение за деформация на пространството и времето. То има две части. Едната част е свързан с масата на тялото, което съществува, и другата е свързана с енергетиката. Значи, ако масата на едно тяло е много голяма, то се може да превърне в черна дупка и да пробие пространството и времето, да го изкриви. Другия вариант е, чрез голяма енергетика, вие по същия начин да изкривите пространството. Да направите портал. Това, за което Хес Дален ви говоря. Значи, в Хес Дален се говори по същия начин. Че по всяка вероятност там има портал, защото те виждат от едно и също място да се появяват тези светлини с енелотата и те пак се прибират в това място. Колегите говорят за портал. Там вече, нали, термин друг няма. За Слънцето пак говорим. Така. За звездите. Слънцето няма достатъчна маса, но по всяка вероятност има така наречените дупки, енергетични дупки на Слънцето. Ние ги наблюдаваме, където има изхвърленията, където става колапс на плазмата. Там може да съществува. Значи ние наблюдаваме няколко пъти явления, свързани с някой се доближава до Слънцето, някой. Но ние говорим за някой. И засмуква една струя и я прибира и някъде отлита. Ние не си познаваме звездата. Тя може да ни ние предложи... Ние много работи не познаваме. Вижте, значи ние много работи не познаваме. Значи аз съм привърженик на това, че ние в момента живеем в едно общество,
на което е силно редуцирано и история, и естествознание. Някой ни налага дебелите изгнили буквари, които ние не искаме вече да ги възприемаме. Защото в крайна сметка, вие говорите за 5%. Добре, те 5%, ами вие знаете, че те 5% касаят и ДНК-то на човека. Бъркал ли е някой в ДНК-то на човека? Никак да не е бъркал. Ние открихме, че има гени, които не съвпадат. Вижте, всичко това на тая земя, живо, има една и също ДНК. То е само, че разликата е като лего конструктор. Нали знаете лего какво представлява? Значи взимате купчета, да размете, тък-тък-тък-тък и от мухата може да направите слон, от слона муха и така нататък. Но в ДНК-то на човека съществува няколко елемента, които ги няма на другото място. Ние не знаем в момента един от фокусите. Значи говорихме за живата материя, че тя може да се обучава. Нали така? Кой е направил така, значи шимпанзетата. Шимпанзетата владеят перфектно езика на глухонемите. Но защо те не могат да говорят? И тук вече поставяме много големи въпроси. На не, ама вижте, няма. Това не е голям въпрос. Значи, тук е Рубикона, който е превъртял. Всяко живо същество си има някаква роля на тази земя. Значи, ние открихме, че делфините имат разговор. Делфините говорят. Значи в момента в института Сети, понеже аз бях наскоро там, сега в момента говорим за така. Може би да се използва езика на делфините, за да се възприеме езика на извънземните. Защото той е на принципа на вълни. Той е по-универсален от нашия, защото ние сме го наблъскали с всякакви такива накъсаници с речитативи. Значи ние поне сме много хора на тая земя. Ние сме изродили вълновата структура на езика си, докато делфините говорят на един и същи вълнови принцип. Знаете ли, че в Европа, прилитайки един апарат около Европа с пътника на Юпитер, се чували писъци. И учените от НАСА си траят и казват, ами ако там някой писука иска нещо да ни каже. Това Сети го установява. Да. И ето ви начин, значи, ако ние възприемеме и тръгнем да възприемем езика на делфините и ние разбереме защо, например, ние може да говориме, а маймуните не могат да говорят. Защото, вижте, има нещо друго. Те боравят с ментална енергия. Вие, за да предадете една ментална информация, вие усъкътявате на 90%. Това, което аз ви го казвам, то съдържа 10% от това, което аз искам да ви го кажа. Така е, защото силата на мисълта е едно, говора е друго. Вие го преработвате. И аз го преработвам така, също. Вие го преработвате. А, така. Значи, ако те са го разбрали това нещо, те са минали отдавна на принципа на менталност. Много ми хареса във вашата лекция, казвате... При толкова апокалипсиси на Земята, нито едно не е предизвикано от извънземен разум. Всъщност, ние сме настроени като негативно към тях, като някакво предизвикателство, което може ни се стовари на Земята, но изглежда са добронамерени същества. Значи, трябваше да чуете изказванията на Роберто Пиноти, италиански представител, и на Фридман. Значи, Фридман говори изключително срещу американците, които агресивно настроят обществото, за да могат да покрият всичките данни, които те са ги възползвали. Роберто Пиноти 50 години се занимава с темата за рептили и всякакви такива глупости, които се мултиплицират. Значи, оказва се, че Холивуд и въобще цялата тая мултимедийна агитация, тя е в стремежа си да настрои човечеството да ни отблъсне от евентуален контакт. Значи, точно това е целта на такива мероприятия, които аз направих. И даже колегите предложиха тук заключително да бъде в София, да се създаде някаква академия за изследване на извънземния разум и така нататък. От следващата година да бъде в България такава академия направена, нали така? Да, някъде в ноември месец се пада.
Поставяте ли си някакви срокове за такъв контакт с извънземни? Отдавна работят различни апарати, търсят... Не, вижте, Стив Басет, който беше миналата година, т.е. тази година беше в Сан Марино, той каза така, значи, говори се и в Америка, и в Русия, защото той контактува доста на това ниво, че близките 15 до 20 години. Но той счита, че първите 5 години, ще имаме реални индикации за контакти. Надявам се, докато сме живи, да има контакт. Да ни се случи. Дори се говори, че Ватикана ще разкрие техните документи. Значи, тази година се срещнах с един кардинал Басти, който е компютърен специалист. Направо ми скри топката, защото аз не очаквах, че човек, който се занимава с религия, който е толкова много начетен и който каза пред цялата зала, вика, ако вика, мислите, че Господ е създал Вселената за хората, много се лъжите. Нали? Човек е направо изрече ти думи, залата стана. Вижте, хората не седат едно място. Аз съм просто обиден от отношението в България, защото даже вчера или онзи ден каза, викам, по-добре българите ги изведете там като в Ригденските острови, некъде в средата на океана, ние да се гордееме, че сме острова на неграмотността. Много ви благодаря за това участие. След подобен разговор възникват големи въпроси. Как ще контактуваме с извънземен разум, когато ние помежду си не можем да се разберем? Конфликтите между нас прерастват във войни за материални богатства и световно влияние. Дали извънземните ще пожелаят да говорим? Световният мир не е просто химера в устата на световния елит. Промяната зависи от нас и погледа ни в духовната сфера.